Лора, душата ми е стон, Не го пипай. душата ми е зов, защото аз съм птица устрелена. На смърт е моята душа ранена, на смърт ранена от любов. Душата ми е стон, душата ми е зов. Кажете ми, що значат среща и разлъка? И ето аз ви думам, има ад и мъка, и в мъката любов. Миражите са близо, пътя е далек, учудено за смяна жизнерадост. На невидение и алчна младост, на знойна плът и призрак лек. Миражите са близо, пътя е далек, защото тя стои сияние пред мене. Стои, ала не чуе. Кой зове и стене, тя плът и призрак лек.